Какво става, хора? Аз съм Мишо и днес ще играем в футбол хец. Така. Ще играем с Лудогорец, защото все пак са български отбори. Въпреки че са виновни за състоянието на българския футбол, ще играем с тях. Real Seating, Real Scores. Окей, next. Сега избираме отбор. Лудогорец. Разград. Ето. С кой ще почнем? С Бърнар Текпетей, Доминик Янков. Десподов са го махнали. Ок. С Текпетей ще игра. Така, Уедър. Правим го нормално, окей. Тая игра от бая време не съм я... О, греда! Силно начало за Орли този матч. Лудогорец Балкани в истинския живот, да ще ви как завърши. Първият матч ни биха 2-0, Балкани повежда. Много интересно. Изненада за орлите. Само както стана за въпрос за българския футбол, да ви кажа, че аз с баща ми ще ходим на протеста срещу БФС на Лудогорец. Не се дава, израняваме бързо. Прехвърлящ удар! Автогол 2-1 за Лудогорец. Сега, прехвърлящ. Не, това отиваше към гредата. Нищо. Мале, какъв гол ще. Не, 2-2. Според вас. Тук 3-2, задължителен, брат. Трябва да го направим. Не! Окей, всичко ще се реши в Разград. Може би в Разград матча завърши 4-0 и елиминираха 4-2 общ резултат, но тук е 2-2. Вин какво ще стане? В Разград. Хюве Фарма Арена пълен догоре. Ето Лудогорец наричат много фенове. Нали? Ще има влог от този матч. И сега това дали ще е 2-0. Избрах Лудогорец. Фен съм на Славия, обаче те са много такъв едно на едно продажен отбор, но ги избрах, защото все пак са български. Иван Кол така играеща играл и с Лудогорец. Мишо, хайде. После. Значи, ще вкарат. 2-2. Не, на продължение не съм добър. После. Какво прави Текпетей? Ще отпаднем. Разсея се. Ще отпадна. Ужас. Не, просто не е истина, хора. Отпадаме. Милан бият 3-2 Арсенал. Какво се случи? Окей, това ще бъде днешното видео, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте, дайте едно палче нагоре. Чао, приятели!